Здравейте и добре дошли в канала! Днес четенето ще бъде на тема енергия за седмицата и да видим каква карта се пада за тази седмица. Тя е цар на чашите и това, което символизира е, че трябва да сте по-свързани с своите емоции, да използвате повече емоционална интелигентност и да се вслушвате в интуицията си. Като общо взето в работен план тази седмица е хубаво да сте по-наблюдателни, малко по-внимателни с това как се изразявате, да се вслушвате малко повече в колегите си и в шефа, или пък ако работите самостоятелно, да сте по-наблюдателни от гледна точка на своите клиенти и техните нужди, за да може да дадете най-полезните решения на техните проблеми, и също така в личен и романтичен план. Това означава, че съветът за седмицата е да сте с една идея малко по-искрени с партньора или с семейството си, а пък ако не сте във връзка, също така да се вслушвате повече в своята интуиция и вътрешен глас, що се отнася до общуване с потенциални партньори и също така да се чувствате по-свободно, да споделяте по-искрено своето мнение и нужди. Защото в крайна сметка комуникацията е много определяща за нашите взаимоотношения, както в личен, така и в работен план. Благодаря ви, че гледахте и ви желая успешна седмица!